тя опера в периода след дългогодишното ръководство на маестро Димитър Димитров, който за мен е една епоха в историята на Старозагорската опера. Спомням си как се работеше тогава, как едно заглавие сериозно правихме по 4-5 заглавия на сезон. Domnule președinte, eu și președintele Statelor Unite și poporul american apreciem eforturile dumneavoastră persoane. В работата въобще на музикалния институт, което цари в цялата страна и може би в световен мащаб. Но старал съм се винаги, познавайки изискванията на взискателната старозагорска публика, която обича своята опера, старал съм се да задоволявам тези изисквания в смисъл да има богат разнообразен репертуар. По мое време се откри сцената на античния форум и там направихме няколко години много хубави